Първо, за мен наистина трябва да се направи такава реформа, каквато описах по-рано, защото това е корена на проблема. Тоест, ние трябва да сменим системата изцяло. И в този преходен период, в който все още ще има дефицит и ще трябва да се додава, тогава наистина ще трябва да се затегнат коланите и по някакъв начин да се допълват тези суми. Но не решим ли този проблем, наистина накрая той ще се реши с тотален срив на системата. След 10, 20, 50 години, когато иде. Второ, данъците за бизнеса и за така по-продуктивните членове на обществото и тези, които са на светло. Отдавна е установено в икономическата наука, че когато вдигаш данъците над един определен процент, всъщност ти спада данъчния приход на държавата. Събираемостта срива. Това е нещо, което в България важи много сериозно. Така че трябва със сигурност данъците за бизнеса да се намалят, да се привличат инвестиции, всъщност да създаваш стойност добавена, която ще ти донесе после повече приходи.